19 щата се отделиха. Армията на Съединените щати увеличи активността си. Белият дом издаде предупреждения към западните сили, както и към оператора на Алианса в Флорида. Президентът уверява, че бунтът ще бъде бързо усмирен. Ако имаш нужда от нещо, кажи ми. Дори ли си осъзнал, че в Америка има гражданска война? Ние просто се опитваме да се държим на страна от това. Съдейки по новините, може би може да е по-добре така. Американските граждани, така наречените сили на Тексас и Калифорния, пострадаха от много голям поражение от страна на военните на Съединените щати. Генпрезидент, жалите ли използването на въздушни удари срещу американските граждани? Те се отправят към Вашингтон. Трябва да стигнем там. Журналистите се застрелват на място. Моите инстинкти казват, че това означава смърт. Попълни. Всяка път, когато оцелях във войната, си мислех, че пращам у дома едно предупреждение. Не правете това. Ето ни тук. Това е някакъв вид неразбирателство. Какво? Ние сме американци. Окей, какви американци сте? Не знаете ли? Западните сили ще достигнат Белия дом на 4 юли. О, Боже мили! Ела, хора! Бързайте да се качите в колата. Давайте! Няма да се отдръпне. Един народ под Бога, неделим, със свобода и справедливост за всички. Вперед! Бог благослови Америка.